решен чрез медиация, тъй като в такива спорове родителите най-добре знаят какво е добро за детето им и най-добре могат да определят разумен режим за виждане. А това, че медиацията може да бъде проведена и по интернет, означава, че могат да бъдат спестени много време и много средства. Фирма Стройкомфорт отдава 600 квадратни метра офис на фирма Инвестконсулт за 6000 евро месечен наем в сграда, която не е завършена изцяло. Наемодателят Иван Стоев не е получавал вече 3 месеца наем от наемателя Петър Трифонов. Двамата са насочени към медиатор от съда. Добре дошли, господа. Господин Стоев, бихте ли изложили гледната си точка? Не съм получавал наем от 3 месеца и си искам парите. Няма как да ги получите парите, не сте ми предали офиса в завършена сграда. Ние договорихме едно, плащам 10 евро. Сме договорили на квадратен метър. Така сме договорили. Договорили сме обаче за завършена сграда, а не за работници, които да се шлят нагоре-надолу, да работят строителни материали. Няма как да ги получи парите. Не е завършил офиса, не е завършил сградата. Имам неустойки, искам. Ползвам строителна площадка. Идват вашите работници, носят материали, не мога да си покана клиентите, пропускам ползи. Отричате, че сте наемател ли? Не отричам. На седмица неустойката е 6000 евро. Забавата ви е точно 72 000 евро. Но вие ползвате офиса. Значи аз съм си изпълнил договор. Ползвам вътре. Вътре съм, но не е завършен. А защо няма други фирми наематели? Бихте ли ми казали? Моля ви, Трифонов, губя търпение с вашите истерии и претенции. И аз съм загубил търпение, затова сме в съда в момента. Затова се съдим. Да, господа, бихте ли, доколкото разбирам, и двамата търпите загуби от цялата тази ситуация. От чутото до тук разбирам, че за господин Трифонов е важно да ползва завършен офис, а за вас, господин Стоев, е важно да получавате наемите си. Бихте ползвали този офис, ако той е завършен с асансьор и почистен от строителни материали, така ли е? Точно така. Бих могъл да приключа за около месец, но Трифонов трябва да плати наем. Това няма как да стане. За наеми може да говорим, като се завърши сградата. Може да се разберем да не плащате неустойки, а другия вариант е до 20 дена да приключите сградата и тогава говорим за наеми. Аз разчитах на наемите да си покрия разходите за довършителните работи. Доколкото разбирам, на вас тия пари са ви необходими, за да финансирате довършителните работи. Ако се платят 2-3 наема, мога да приключа. 2-3? Не мога да плата за времето, за което не съм ползвал, т.е. 3 наема. Ако завърши до 20 дена с асансьор и изчистено, мога да плата наем и половина, но не е 3 наема. Вие какво бихте? Ако има асансьор и е чисто, до 20 дена съм съгласен да плата наем и половина. Добре, но един наем сега и един след 20 дена. Господин Стоев, за вас този срок реалистичен ли е? Вие, доколкото разбрах, се нуждаете от тези пари, за да финансирате довършителните работи. Съгласен съм за 20 дни, ще се справя, но единия наем трябва да ми се плати сега, а другия след 20 дни. Така разумно, мога да плата сега един наем и след 20 дена, когато се уверя, че е завършена сградата, ще му плата половината наем. Устройваме този вариант. Чудесно. Редица институции също подкрепят медиацията. Зад нас застават и голяма част от магистратите. Подкрепа имаме и от председателя на Върховния касационен съд професор Лазар Груев, който представи на конференция в Рим българския модел за популяризиране на медиацията като един от най-успешните в Европа.
Според него главната предпоставка за успешното разпространение на медиацията са съвместните действия на държавата чрез законите, на добре подготвените медиатори, на мотивираните съдии и председатели на съдилища, както и на адвокатите, които подкрепят процеса. Благодарение на активността на съдиите беше създаден Център за медиация в София, който работи успешно за разрешаването на случаи, висящи пред Софийския районен и Софийския градски съд вече няколко години. Като съдия мога да кажа, че разрешаването на споровете чрез медиация води до намаляне на съдебните дела, което от своя страна води до повишаването на бързината и правораздаването на останалите дела, върху които съдът съсредоточава своите ресурси. Но най-големите предимства медиацията дава за самите страни по спора, като те могат да спестят както време, така и средства, същевременно и нерви. Приблизително едно производство по медиация продължава около 60 дни, за разлика от съдебния процес, който отнема няколко години. Европейско проучване за разходите и времето за разрешаване на спорове, проведено сред всички 27 държави членки на Европейския съюз, показва, че когато страните използват медиация, те спестяват средно 610 дни и средства на стойност 8,3% от стойността на спора. В България при постигане на спогодба, разходите за заведеното вече съдебно дело са 2 пъти по-малко в сравнение с съдебните разходи. При постигане на споразумение се връща половината от внесената държавна такса. А ако няма заведено дело, се спестяват изцяло всички съдебни разходи. Добрите резултати в София насърчават разширяването на успешния модел. Изключително подкрепям дейността на Центъра за спогодби и медиации към Софийския районен съд. През годините, вече 2 години, същия доказа по безспорен начин ползите от дейността на медиаторите, които са съдии от Софийския районен съд, както и адвокати, обучени професионалисти в извънсъдебното разрешаване на спорове. Нашия център е пример за въвеждане на този способ за разрешаване на спорове. Адвокатите също подкрепят медиацията. Те казват, че умението за алтернативно разрешаване на спорове е елемент от добрата професионална подготовка на адвокатите. За да може обаче медиацията да продължи да се развива и да разкрие до края своя потенциал, е необходимо все по-голяма част от адвокатите да виждат в медиацията не просто един от нормативно уредените способи за разрешаване на спорове, а да виждат в тази процедура една възможност за своята собствена професионална изява и пълноценна реализация. Като адвокат и като медиатор аз напълно споделям необходимостта от работа на адвокатите в сферата и на медиацията и съм удовлетворена от резултатите, които са постигнати напоследък в тази сфера.